первая душа человека тоскуется в разлуке со своим бродячим родником, и человек умирает. Нет вечной тьмы. Видеть солнце нам дано только с той стороны. Сяди. Давай наляво. Вървиш ляво, бъдеш здрав. Ей, много тъп. Героя един ми остана горе. Ха-ха. Това е началният вход ли? Да. Значи вървиш ляво, бъдеш здрав е грешка. Гигантски черви. Пак вървиш ляво, бъдеш здрав. Тук има скелети по второ ниво. Не съм много, мисля, че. Да. Да. Никак не съм много. Сигмар не трябва да стане така, че да разминеш живота, защото ще е много кофти за цялото парти. Не, то всъщност няма да е кофти, защото просто ще си реснем битчицата. Видяхте какво се случи. Една много тежка битка, надявам се да ми са ми паднали някакви колби. В крайна сметка, защото ако не са ми паднали колби, ще е много жалко. Повечето са били парички според мен. И продължават да са. Сега ще се проверя и паричките между другото, когато му дойде времето. Имало и колби, да. 576 парички, не е чак толкова много. Виталити продължаваме да бъкаме на Ерик или Драгомир с други думи. Виталити за Алекс. Стренд за Коце. Handle of the Ancient Sword. Вау, това е от някои от скелетите, предполагам. Това е много прекрасно, между другото. Само че кой го държи? Константин е добър държател на тази работа. Трябва ми и Wiseman Scroll. Или ако не е друго, то поне е. Така.
виж къде има. Чача. Ако не Wiseman Scroll, то поне накарам мага да успее да ми идентифицира някакви неща. Добре. Това е бил предмета. Пак вървиш ляво, бъде здрав. Фанга Файтов. Супер. Намерих и дръжка на древен меч. Колишето от древен меч. Ако въобще успея да го намеря целия. Така. Ето, заповядай. Даде ми стара монета. Имала велики свойства. Така че никой не трябва да се разделя с нея. Сега разбирам, че е ценна. Яро, искам да ти се отплатя за твоята помощ. Знам къде да намериш дракона. Не ме питай как знам. Просто слушай. Легалището на дракона е пазено от зли чудовища. Бъди предпазлив. Благодаря ти за предупреждението, стари човече. Така. Да, добре. Търнал коин. Оха! Виталити 3. Пръстен с Виталити 3. Това е прекрасен пръстен, между другото. Това е с Виталити 2. Стрен 3. Страхотно. О, фак. Забравих, че не съм чак толкова така пълен с кръв, да го нарека. То вече няма ми се опре изручето. Ама не, другите ме пошашнаха малко. Алекс вече му сложи и капелката. Дайте стрента. На Константин бе. Константин вече има супер нов стрент. Напълно достатъчно може да си сложи щита, който ще му даде Сигмар. Сигмар има амулет с 12-9. Нека си го сложи. Ай, отделно Константин да си изхвърли тоя щит. Точно е за Sigmar. Wait Exceeded. Как се случи това?
Нямам никакво понятие. То ще даде по-леки чакли, по-леки чакли. И да нямам още колби. И това не е нормално. Нищо е. Не май го взеха. Взеха ще тъда. Продължаваме към светли бъднини, така. Те доста бързо припадат паечетата. Уния гущерчета ще им се дадат повече неприятности. Но пък това не е от такова значение. Защото и тях ще ги избия. Те не са точно гущерчета, ми са червечета. Виждате, Ерик е на прага на това да мога да носи 20 кг. А скоро Алекс е на прага на това да се облече. За първи път от супер много време. Но там има още време. Аре, Драгомире. Вариги ти отвари. И да се свършва. Ето, покачи доста ниво вече. Пръстен с виталност ще има за всички. Ясно ми е, интересно ми е, не ясно ми е. Интересно ми е тази дръжка от стар меч. За какво служи. Но вероятно още няма да разбера. Сега отиваме към скали. Изключително богати мравки, между другото. Страшно много лут. Няма и нищо и никакви големи мравки. Ринг с 12 демидж. Защото не ги натрупаме на Торнбьорнс камп. Това ще е доста полезно. Търговец Алекс може да качи нещо. Нека да качи силата си.